Comunidades de condição, segundo. Então, como vou ler? Така, тук ми дадох едно листче, на което пише, че 10% от българите са. 20%... 57% от българите. Ами имам телевизор, но нямам телевизия. Повечето от нашите приятели имат телевизор във всяка една стая. Само футбол гледам. Три поколения живеете в пълен мир и хармония. Да, и не е много весело. Човек трябва като стане на 18 да почне да се оправя сам. А сам ли живееш? А, да. Самичка. 78% затварят зимнина в буркани. Е, и аз затварям. Моркови. Един литър вода на 30 грама сол, преваряваме, заливаме, 4 дни на стайна температура и след това затваряме с капачи. 62% щастливи хора, българи. И явно повечето са пили, като са ги питали. Щастлив човек съм, защото умея да оценявам малките неща. Кой се определя като щастлив човек, моля ви се? Не вярвам в късмета. Аз вярвам. Ако го има, надявам се да ни е на помощ. Аз чух стъпки зад гърба си и в момент, в който тръгнах да се обръщам, усетих и мрък в устата си. Се обърна и избяга. Се подканваха да ме, че ще ме убият и че ще ми заврат очилата в мозъка. Най-страшното за един българин е да дойдат едни хомосексуални хора и детето на българина да бъде заразено по въздушно капков път. В 21 век аз трябва да обяснявам своите колеги защо съм мургала. Беше някакъв светлинен обект, който се движеше много бързо. Аз четох книга, докато чаках. Хората в неравностойно положение сякаш не съществуват. Аз съм Зодия Овен. След малко ще имам рожден ден. Толерантен съм към някой. Бих се нарекла ромк. Не се притеснявам да говоря за безграничието на сексуалността си. Казвам се София Коен. Аз съм Александър Цеков. Аз съм Оля. Аз съм Елисавета Белобрадова. Казвам се Галя Стоянова. Казвам се Руси Динев. 100% от българите сме различни. 100% от българите сме малцинство по някакъв признак. И никой не е застрахован от омраза на основата на този признак. Българският народ е показал, че е изключително почтен. Много добре прави разлика между доброто и злото. Не оставай безразличен. Реагирай на словото на омраза и мотивираните от нея престъпления. www.stophate.bg